Знаеш ли, това е светът на Верея. Всичко започва в подбрани ферми. Всеки ден Верея събира млякото и го проверява. А тук във фабриката внимателно го изследват. И го слагат в опаковки, които добре го защитават, като тази. И след последни проверки, млякото достига до нас. Това е 4-степенната система за контрол, благодарение на която Верея ни поднася висококачествено мляко с безценни хранителни свойства и натурален вкус. Верея, с грижа за вас.